Не работи. Българска работа, като ти казах да се изнасяме към Европа, ама ти не па не. В той блато сладко. Парите се мучиш кажа, че водите като жабки. Пари хубаво, ама блатото вони. И аз се отваря, бе. И аз отваря, бе. Тебе говоря, но такъв. Нещо. Ще бе, изобщо не реагира. Като фраста, докъде не разбере кой командва, няма да реагира. Чакай, може ли да някакъв подход? Нека да пробваме нежно. Асансьорче, хайде, миличко. Виж, сладко, нужен е подход към техниката на някакъв ритъм може да реагира, бе. Край! Сигналът! Ама преди това истерично блъскане. Може би просто някой е научил сигнал. Може би просто някой е научил сигналът. Ами ако е моят човек, ако носи писъците, подписани край на Това не е втората реплика, която имам. Ами всичко е премърцало. Добре. Ами ако е мой човек, ако ми носи списъците подписани и край на работния ден. Май, вътре има някой. Май вътре има някой. Ох, край! Отварям! Каквото ще да става? Заповядайте, влезте. А ти къв си? Да не си. Да, не си да седнал тук, че. Не, тук работя. Това асансьор ли? Асансьор е. Да. На офис ми прилича. Нали трябва да прилича? Какъв смисъл? Трябва да мяза. Как прилича. Да не работите тук. Да не работите тук. Тук работя В асансьора. в асансьора. Класа. Класата е важна, за това се борим. Да, виждам. Да. Виждам. По обслужване. Обслужване като в Хилтън. Един път ти да излезеш прав. Може пък този път да се лежи пред хората. Ще седнете ли? Ще седнете ли или направо да гледаме списъците? А те са пълни? Пълни ли са? Пълни ли са? Пълни ли са? Ти ще ни кажеш дали са пълни. Дали са пълни. Ама не трябваше ли... Как така ще са пълни? Чакай го бе. Не, то ще е. Служи ни в списъците и ще получиш още толкова. Служи ни списъците и ще получиш още толкова нищо. Още толкова. Аз да ви сложа. Кой етаж е най-добрият? Кой етаж е най-добрият? Как кой етаж? Ами ако искам пети? Или четвърти? Дай, Пети. Как е? Три. Иска да е по-близо до парка. третия. А третия как е? Защото Трети... Или може би четвърти или пети. Или може би четвърти? Или пети? Четвърти или пък пети... Ти май не душ. Нали това е? Да. Ти май не ще кълкави, ще кажи направо не стигат ли? Какво? Не стигат ли? Ама вижте сега, аз не мога да уредя апартаменти. Няма гаранция и мога да бъде пълни. Не, това Добре, е следващото. примерно така да четвърти как е. Ама чакайте малко, аз не мога. Така да свърши как е. Ама чакайте малко. Вижте, аз нищо не мога да уреждам. Няма никаква надежда. Надежда вече има. Надежда Петрова. Третия етаж, приятно ми е. След към реката. До тук. Смахайте с това, хайде да влезе точно. Сега, там който е за 30 точно. Крия. Какво правиш тук, бе? Таратор! Я се умиташ. На таратор ще сте навед. Ей сега, марш! Маршко Милона Разена, като гледам модъците ви на ГМО са станали, може и да си набодена вече. Вон, веднага! Вън и мете ме нарезат самолетите. Аз с таратори краставици се боря срещу такива като тебе. На кръстовичар ще станеш, марш! Всяка навица на въчха. И сега правим това. Правите фризерето ти, да. При Сашо. Сега ще върне се малко там. Обратно на сцената. Да, Грешния място. направи го това. Така. Както и посочите се, добре, ние тук ще намерим по-голям и така нататък. Добре, и това няма проблем. Не. Губи време в групата. Това Не опитвам се да го правя, че да не е... разбирам, просто го служи. Сложи го. Готово. Да. Така. Сега да видим тази сцена. Колко малко е просто. Хайде.
тия се връщат. О, какво да правя? Ами ако е човек и с списъците, ако ми носи списъците и край на работния ден, о, какво е това истерично блъскане? Ами ако е някой полицай, ох, трябва да ги скрия. Ама то, ако е полицай, няма къде да ги скрия. Оф, и както не нося на бой. О, в края отварям, пък каквото ще да става. Вратата още ли не работи? Не работи. Толкова ли работи в тая държава? Ама защо се чудим? Трябва само да имаш очи и да гледаш. Да гледаш и да виждаш. В списъците истината. Носиш ли всичко? Да. Какво? Носиш ли всичко? Какво? Носиш ли всичко? Да. Носиш ли всичко? Нося. Ти откъде си? Къде познавам? Минаеха ме. Ами правилно. Аз му казах на онзи амсалък Гергин, че друг ще немат. Мен ме не. Ами правилно. В наше време от списъците по-важно няма. Не го бъркам. Давай каквото носиш. Давай каквото носиш и да вършим работа. Твоето носа бе, или аз съм ги видяла. Списъците са като пръст Божи. Каквото кажат, това е. И според тях се разбира, ще ли че работи предприятието или цялата работа правда ще излезе. Айде сега, ще вършим ли работа или ще философстваме? Давай списъците и да гледаме. Кои списъци? Как кои? Тези, които носиш. Какво е носа бе? Да е ми на мен работа с списъците да разнасям. А каква ти е работата? Да гадаеш по тях ли? Да чистя ми е работата. Ето това ми е работата. И всяко... Като работим, то не ти спирай, да, ще работи я. Знам ти какъв си ти български генове. Не работи. Не работи! Кой да знае какъв Маргарит или Виолет се пръкнал? Затова не си казваш ме тук. Няма да работи, като не си го оправил. Оправил ли си го? Не си. Аз като бях видяла по списъка, и майче, че бях ще ме познае. Кой си, какъв си, с кого си бил, с кого си пил и какъв ще си утре, на други ден и след 5 години. Ама така и без списък. Виждам, че не си оправил с работа. Не съм. Не си я. Аз сега какво да правя? Сега как да изкарам всичко до 5 етаж? Какво? Не съм там. Днес, нали е събота? Събота е, ама имам работа. Работниците чули, че техника си отива и стръгнаха с него за една седмица и аз тях да я съмина. Така е, да се баба ми. Ама сега трябва да душа. Трябва да отчитам целия блок. В понеделник ще приемат обекта. А от тук до Тозар нагоре. Враскар до враскаря. Избиват ме ославрят. Тук виж, спре някой джип с тъмни стъкла и говори какта. И се гледа да се пише в онези списъка, да избрани. Кой е сварил на зеленото купи и сварил? Другите сега се тискат. Няма ми отвори да изляза. Ще трябва да влача на догоре. Дали ще ми стигна в тази, един бог знае. И гледай по-бързо го прави. Те си тук генове смотан. Техници, като ги погледнеш, два пъти повече пари от нас вземат шкерците им задите на време. Браво, Елица! Браво! Сестра, Аз си знам текста. Боби, значи да стига сте се обаждали излишно, снима се в момента, не е нужно да се чува така. абсолютно задника. И не само на дете. Ай, други не са. Къде си бе? Къде си бе? Даскале Иван Даскалов. Гъвтик Никодендълски. Крие се. Мът дена. Ден да регнати. Бетел да ти павови. Айде, прибирай се, нищо не помниш и нищо не ти се разбира и без друго, пъй си братовото са първи пешки. И каси няма, и касиери няма, нищо няма. Аз така си изкарах една болест. Викат да се вакцинирам. Няма. И с повръщане, и с гадене, и с всичко. Като мишка се свих. И срещу педжето. Всичко лекувам с чесън. Ама тук нищо няма, нито чесън, нито краставица. Влизай. Там ще какво ми казваш? Първо ти имаш рипи. Каква е тя? Подете ли като първи? Така най-после някой да дойде на работа.
така, най-после някой да дойде на работа. Айде да отваряй магазина. Какво да отварям? Магазина? Вие май някак се бъркате. Не се бъркам, за таратор съм тук. Таратор тук няма. Я да се разкараш. Да се разкарам, да ме наръснат и мене. Аут! Таратор тук няма. Абе, виждам, че ме лъжиш, бе, за таратор съм. Магазина ли? За магазина, бе. Тръгвате надясно, Надясно. втората пресечка вляво Налявото. и после пак надясно и ще намерите там магазин. Добре. Айде. Така, знаеш, Какво беше това? И преди това истерично блъскане? Нестройно чукане. Без чувство за ритъм, бих казал. Или пък за каквото и да е. Оле, ако не са се върнали да си искат парите, ама тя знае как трябва да чука. Ами ако е полицията, и както не нося на бой. Да отворя или да не отворя. Ами ако е мой човек, ако ми носи списъците и край на работния ден. Веднага. Веднага ми отвори. Край, отварям. Не отварям. Какво да правя? Чука се едно, знае, че съм тук. Отваряй! Аз съм за списъка. За списъка ли каза? Край, отварям! Какво се криеш, бе? Като пък се сврял в този асансьор и мислиш, че няма да те открия. Не се крия. Имам работа. Заед съм и съм претрупан, както виждаш. Давай да я вършим те. Айде да я вършим. Добре, дай да давам. Що всички искате да ви давам? Бре, да давам. Що всички искате да ви давам? За ток дай, за вода дай, за транспорт дай, за училище дай, за ракия пак дай. Аз, детето го спрях от училище, защото само разходи по транспорта. Мочка, как да го отбия от ракията? Айде сега, ще вършим ли работа или ще ми се правиш да е интересно? Да я вършим де? Айде да я вършим. Хайде ви, колко струваш? Аз колко струвам? Като нямаш човек, който ти струва, се намери някой от твоята категория. Сега пък на категория ще се обиждаме. Аз да не съм ви трето качество. Да не съм ви за парцал, че никой нищо ме няма. Да не съм ви някой парцал, че никой за нищо ме няма. Все минават през мен. Все минават през мен. Контролерът се бие за 1 келев билет. Отивам за помощ и там ме увикват като куче. А тук, видите ли, на жена ме обиждат. Че мен на какво ми има? Аз не имам си. Нямам. Гърди нямам ли, крака нямам ли. Всичко, което се полага на ми, Там където. там където си му е мястото. Като ме резнеш кръв. Като ме резеш кръв, не пускам ли? За какво става въпрос? Аз като съм бедна, сърце нямам ли? Айде сега, стига си философство, давай списъците и да вършим работа. Какви списъци? Как какви? Тези, които ми носиш. Те ти нося списъци. Да, ти да ми носиш. Объркал си се. Стана. Ама до кога го караме? Добре, никаква грешка. Пострастно. Съм проучила, знам за парите и за Айде, списъци. давай и свърши с цигани. Добре. Никаква грешка не е станала. Всичко съм проучила. Знам за парите и за списъците. Какво? Лък. На всички цигани сте дали да гласуват. Това не е вярно. Точно. Това не мога да не вярвам. Кой да ми каже, че не съм... Кой ти каза, питаш? Кой ти каза? Кой ти каза? Аз да не съм наумна. Всичко съм прочела. На всеки по списък сте дали. Какви ги приказваш? Чуваш ли се? Какви ги приказваш? Ти чуваш ли се? Чувам се. Това Саша, опитай се тук да изтикаш. Да. Как си ги приказваш? Запушвай и устата. Добре. Ти чуваш ли се? Да. Какви ги приказваш? Ти чуваш ли се? чувам се. Това е Това е сегрегация. Вас не ви ли е срам? Вас българска майка не ви ли е раждала? Какво да ви направя, че ме съкратиха от работа и ме ритнаха на бонището? Точно. И циганите сега за ток не плащат, за данъци. А циганите за ток не плащат, за вода не плащат, данъците не плащат. Стоварват се като имате, където искат. И видите ли, накрая ще им дадем по 50 евро на калпак. А ние, кучета не яли.
Дайте парите. Давай парите, иначе ще се оплача в Страсбург за дискриминация. Добре, ето. Щом е в Страсбург, на, вземи $1. Те си дедо. Свършвате го тук на парите. Добре, добре. Ето ти пари. Без много ми даваш. Да. Това го правиш като финал тук. Добре. Тоест до тук е. Той дава парите и аз се Той тръгвам. ти дава парите и те избутва. Да. Добре. Ще го повторя. Дай само Страсбург. Давай парите, иначе ще се оплача в Страсбург за дискриминация. Добре, ето, вземи. Ето и си върви, айде. Така, добре. Дайте да затъмним. Някой да скочи от вас, да затъмним, за да направим сцената с бейборамката. Добре, само да си взема шналата, че после като Вземи гоня си шналата и някой искам, който да включи после осветление. От лампата там. Черния ключ. Така, изключи я. Слушай, Кажи. на мен. Да ви подава се.